вас, ако искате една стая на ужасите. Искаш? Или кървища малко. Зомбита. Мама, ето аз виждам. Е, това гледай. Сега можеш да гледаш навсякъде. Наляво, надясно, нагоре, надолу. Да, аз виждам нагоре, надолу. Покажи ли? Тя виж надолу това брадавиш. Мама, ще паднам ли там? Не. Искам там, мама. Айде сядай и ти тогава, айде. Айде, бързо. Скачам се. Почвам да летам. Почвам да летам. Почвам да летам. Ня... Виждам водата, цялата вода. Майко, много е хубаво да ме. Майя, не си клати главата, че ти ходи на устата. Е така на очичките. Това виждаш ли? И летиш.